Здравейте! Днес отново сте с семейно време с мен, мама Йоко, единствено по Код Хелт ТВ. Днес ще си говорим за имунната система на децата, яслените сополи, тези яслени сополи, които нямат край. Та първата ми гостенка днес в студиото е доктор Райна Томова. Тя е специалист по вътрешни болести с квалификация в областта на клиничната хомеопатия и нутритерапия. Преподавател, съосновател и управител на Европейската школа по медицинска хомеопатия. Доктор Томова е заместник-председател на Българската медицинска хомеопатична организация, най-голямото обединение на лекари хомеопати в България и е, разбира се, член на Българския лекарски съюз. Здравейте, доктор Томова, как сте? Здравейте, чудесно, благодаря ви много за поканата. За мен е удоволствие. За мен вие сте един наистина уважаван експерт, така че няма как да минем без вас. Вашето образование е преминало от Медицинския университет в София, през Франция и Канада. Канадския колеж по алтернативна медицина сте завършила. Как сте го избрахте този колеж и въобще тази специалност? Винаги аз учих там нутритерапия. Винаги има някаква лична история зад тези неща. Просто в личен план ми се случи така, че натрупах много килограми. Оказа се, че за тези килограми седат определени нарушения на функцията на щитовидната жлеза, инсулинова резистентност и така нататък. Mm-hmm. Защо го споменавам? Защото съм сигурна, че много от хората, които ни слушат, се сблъскват с тези проблеми. Oh, да. Всъщност те са много широко разпространени. И единственото, което ми предлагаше конвенционалната медицина, аз съм специалист по вътрешни болести, знам какво предлага конвенционалната медицина в тези случаи, беше да приемам съответните таблетки и да се примира с ситуацията. Така, да. Но аз смятах, че има и други начини да се справя с това. Започнах много да чета и установих, че американските и канадските нутритерапевти, това са хора, които подпомагат възстановяването на организма с помощта на изготвяне на подходящи хранителни режими. Mm-hmm. Всъщност публикуват много интересни неща. И от тук избора беше Америка или Канада. И тъй като аз се справям по-добре с френския, отколкото с английския, се насочих към френско-говорещата част на Канада. Сега си поговорим за митовете за високата температура. Кога трябва да започнем да я понижаваме? Защото отново често срещано нещо, вдига 37-38 и веднага започват понижаване на температура, която всъщност аз знам, че това е естествения механизъм на тялото да се сбори с болестта. Докъде можем да държим температурата без да се притесняваме? И кога трябва да започнем вече да взимаме, да сваляме? Ами температурата ни е приятел, да кажем първо така. Тя не е враг, който трябва непременно да натикаме в ъгъла и да изгоним. Тя ни е приятел. Тя активира имунния отговор на тялото. Самите причинители не се чувстват комфортно при по-висока температура. Така че ние не целим да вкараме температурата в нормални граници, тогава когато детето е болно. Когато обаче температурата вече е доста по-висока, с цел да избегнем страничните ефекти на тази висока температура, mm-hmm. които са твърде голямо ускоряване на сърдечната дейност, вече когато е много висока температурата при по-малките деца, риск от фебрилен гърч. Какво визираме под много висока температура? Ами, за по-големите дечица, които са, да кажем, вече 3-4 годишни, аз лично препоръчвам температура да се сваля над 38,5. Mm-hmm. При кърмачтата 38 е горната граница и вече, ако температурата стигне 38, можете да продължите да я мерите, да кажем, през 20-на минутки, mm-hmm. да я следите през 20-30 минути. Ако тя се задържа в тези стойности и не продължава да върви нагоре живака в термометъра, няма никакъв проблем. Просто оставяте. Някой път тя остава така 2-3-4 часа, след което спада сама. Mm-hmm. И вие по този начин улеснявате оздравителния процес. Да. Не е необходимо да се борите температурата да влезе в нормални стойности. Това е безмислено и даже не е много полезно.
Ето ни във втората част на предаването. Отново ще си говорим за децата, детския имунитет и сополите в яслата. Но тук до мен е този път доктор Зорина Петрова, която е лекар-фармаколог. Работила е в катедра по фармакология и токсикология в Медицинския университет София, където се е занимавала с преподавателска и научно-изследователска дейност. Участва в редица семинари и форуми, свързани с детското здраве. Здравейте! Как сте? Здравейте! Благодаря, добре! Благодаря за поканата! И аз благодаря, че дойдохте. Вие казвате, че за да имаме минимално лечение, трябва да имаме максимум превенция. А защо профилактиката има толкова голямо значение? Ами, медицината или грижата за здравето всъщност не хваща и не обхваща само грижата за болния човек или болното дете, в случая говорим за децата. Реално, ние, когато станем родители, когато се здобием с едно бебе вкъщи, ние започваме в него да изграждаме всички видове навици, ние градим неговите психологически нагласи, но изграждаме неговите здравни навици, хигиенни навици и това нещо ще го съпътства през целият му живот, защото то вече ще има една добра основа. Така че профилактиката от първия ден, профилактиката от първият ритуал, който ние започваме с детето да изпълняваме, има огромно значение за това колко то би имало отношение към здравето, своето собствено, към здравословния начин на живот. Затова трябва да се стремим към това детето да приема здравословния начин на живот като нормалният, обикновеният начин на живот, за да можем да... за да можем да минимизираме този ищах, да въвеждаме разни вредни вещества или вреден начин на живот в един по-късен етап, когато живота ще ни притиска. Защото когато имаме базата и това възпитание, ние априори знаем, че така трябва да бъде, за да сме здрави, за да можем да изпълняваме всичко, което е важно. Затова здравната профилактика, тя не е нееднократен акт. Реално, ние започваме от началото, ние го възпитаваме, след това то се възпитава сам човекът се възпитава, след това той възпитава. Той е нееднократен акт, но тази мисъл за това, че аз трябва да се грижа собственото си здраве, всъщност започва от ранна възраст. Ние не трябва да чакаме детето да стане в ученик, за да му обясним кои са здравните навици, да речем. Аз имам традиция от 3-4 години вече, всеки край на година или начало, т.е. декември или януари, да си правя една пълна кръвна картина, да видя чернодробни ензими, някои щитовидната жлеза, хормони, предвид това, че сте дама, глюкоза, разбира се, такива неща да мина през гинеколог, мамолог, заболекар. Това нещо, значи, всъщност профилактиката включва много неща. Тя включва нашата здравна дисциплина. Което вие казвате, т.е. когато сме вече съзнателна възраст, но това се учи от родителите първо на после правилно здравословно начин на хранене, здравословен начин на хранене. Което това е ежедневие вече, което се възпитава още от самото, защото децата виждат, учат се чрез гледане. На едно дете може да му кажете прекрасни неща. Примера, личния пример има огромно значение. Затова казваме, попадна в лоша компания. Ми той това вижда. Да. Така че всъщност ние трябва винаги да сме с едно на ум какво гледа детето и какво вижда. Така че това е здравната профилактика. Затова казвам, че ние не можем, може би, да избягаме от болестите. В крайна сметка болестите ни съпътстват. Но можем да дадем един терен на болестта да не се развива чак толкова лесно. Здравейте! Аз съм Ралица, а вие сте с рубриката «Полезното е лесно». Намираме се пред солна стая Salt Home, която, за мое голямо щастие, се намира точно в моя блок, където аз живея. Поради този факт, ние с Крис, моя син, сме доста чести посетители тук, особено в този есенно-зимния сезон, когато върлува какво ли не. Нямам търпение да ви покажа какво ни очаква вътре и какво представлява една солна терапия.